А аз да седна. Десно нагоре. Полека комплук сам. Полека комплуко. Доста! Ти падни му! Тука. Гаща му дай! Тръж го! Даша, минутия път към возих немах положно градска, му са имам. Шофере! Ай сега да се вратим назад. Kako ще завърта? И аз ли ги завърт? Па ти шо нали по-лашно? Ай, точно. Как да? Нагоре? Кой право това парче? Добро, протисни кнопку. И сега? Лево скрос, па лево доле. Лево. Не, доле пущиш лево. Чакай. Вати и трета, стой. Значи така лъваш. Ай, поленчик, сега пусти. Поленчик, как на кола, ай. Ай да пусти. Добро, толкова. Край. Тръгнай. Как ти завърта? Сега ти завърта шофер. Да, видаме шофер, шо е шофер. Така назад ли? Не. Падна ми, аз съм от трактор. Не дай. Така. Шоферо. Айде шофера. Изправо ли? Къде беше там? Ай, мен и втора, как беше, знаеш? Втора, добро. Добър шофер. Трета знаеш ли дека? Много знам дека. Ай, право-десно държи се. Право-десно държи. Право-десно. На поленичка пушти. Толкова. Окей. Това ти трета. Ама поленки само, ти какво да бърза? Але, не ми върти. Не, он е там. Пушти я само на колата, не се плаши. Ей, не дам малко. Вика, шо съм ги дал? Шо гледаш? Таман ти маха, шо? Ма не. Айде, обреди там, Ама знаеш защо? От те завърте. Много за това. Аз това. гледам те познават, а си из това. Еми, аз не те позная. Не, тази луди Макс, не ще говоря.
До сата и да я му струмит до тук. Колко? Едно сат. Ало! Повърта малко. Как е кокошката са хвили? Ти още не си дойде ли? Айде да оставаме дома. Ека, той му първа. Мама и тук дух. Има, няма. Надек до? Пато гледаш го, дека. На тук ли? Смени си това, рай. Едно, дек беше това? Еми, скроз горе право десно. Окей, добре. И сега да ходиш. Как там да се каже? Ай, тук. Върти, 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 майстре! Върти! Ия, ай, застани. Това е домик на нас. Кумплък! Какво ще бъдеш? Почи стъке! Абе, дека! Почи стъка! Стайлер са, да не ризи. Така си избавил. Айде тръгни на останал. Добро. Айде избавил. Окей. Там само да може да слепа. Няма нека. Не, и аз ки слегнем тогава. Ай, що не избавил?